Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Стилко и това е четвъртия епизод от поредицата ми. В момента се намирам на евента, но не е много печеливщо евент. И един диамант ни фанах. Така че не ми харесва. За миналия епизод може би не се сърдите, но направих това. И не съм го продължал. Изобщо не съм го продължал, то нямаше за каквото е мъничко такова. И може би няма нищо да правя там, ще се оставя някакви чисто и такива други. Няма го продължавам, то много голямо става. И просто не знам за какво ми е. Сигурно се чудите откъде съм взел всички тези неща. Не всички, броните ми. От Ark Free. Ето, безплатни $0 дават и ви дава ябълка, голден ябълка и такива. Тук има ябълки, има хляб, има голден ябълки, има брони. Сигурно се чудите къде са броните. Точно зад мен. Ето ги. Да, ето ги. И просто ми трябват. Чакайте за късмет. Хайде, махай се. Не ми трябват просто. В този епизод не знам какво ще правим. Може би ще подновя къщата. Да. Това ще е. Ма с по-хубаво дърво. Да му се не види на тъпи евент, ме телепортнаха. Какво искате, бе? Какво искате от мене, бе? Така, готово, вече съм си пак тук. Малко подобрения ще станат. Стига и бъгнатата врата. В този епизод мисля дали е по-кратичък такъв, защото след малко трябва да ставам, трябва да отивам и така. Мисля, че хубаво става къщичката. Само я направим на повече етажи. В описанието ще ви сложа една песен и слушайте, тя е хубава. Ние на 3 хикса, ако някой си мислят. Казва се Dragons и е яка песен. Просто ще ви изпратя, ви ще чуете. И ако искате я харесате, ако искате не. То си е ваше мнение. Просто да видим дали има в този. Не. Евент. По ARP евентите винаги остава нещо и това е хубаво. Ама това път нищо не е останало. Много съм закъсняла. Тук има някакъв пич, бе. Мала е пич. Пич, ама друг път пич. Ей, гледайте сега какъв съм добър, е. Аре, бе, тук как се качва, бе? То било там, бе, и аз викам дай да го мина. Мале, сигурно няма да го мина. Дали ще мога? Чакайте да му да му тират на човека. Той е много прост този. Ма тези много маячи са с хакови има диаманти. Хайде, пешеходни толкова. Така. Общо взето всичко е доста хубаво в къщата. Само си пека храна. Да имам хубави пържолки. И доста добре се развивам. Като за начало, да. Но има още много неща, които трябва да изследваме. И така. Както виждате, навън вали, пак аз си гледам навътре. И изобщо не ми пука.
След малко ще спирам клипа, утре ще е по-дълъг такъв. Той ще е много дълъг утре. Няма да го правя много дълъг, защото не мога да се кашват клиповете ми. О, чета пържоли много бързо се опикаха. Ще опика и кравешката. Така. После ще опека и пилето. Да имам печена храна, примерно ако умирам да идвам. Така. О, спря да вали най-накрая. Слънчево страна, бе. Много грозно става, но карайте. Това клип е четвърти епизод, мисля, че да, четвърти епизод. Всичко общо за сега е добре, нали? Който мисля, че е добре да напише в чата, да. След малко само да довършваме тук къщата, скелета и свършвам. И сега ще ме извикат. И съжалявам, че мълча, просто ми е малко такова по-замаяно. Ето сега трябва да направим тази къща най-накрая да я завършим. Защото бяхме поднали още от третия епизод, сега до четвърти да се свършва най-накрая тази къща. 10 минутки ще е клипчето, може би 10:1, 10:2 там. Хубаво изглежда според мен. Всичко общо взето е хубаво. Сега тръгвам така. Ще ми трябват и факли. Но где да взема турчове. Те са мнозни. Утре ще довършвам. Утре пак ще правя клипове. Чао! Приятна вечер на всички. Дано ви е харесал. Чао!